Здравейте, уважаеми зрители! Народният съд е необходимо и неизбежно правосъдие. Този израз, включен в декларация на БСП с автор заместник-председателя на парламента Валери Жаблянов, нагнети отново напрежението между управляващи и опозиция. Към него трябва да добавим и острата размяна на реплики между президента и премиера, за да очертаем днешната политическа картина. Нея ще коментираме с моя гост в студиото, господин Спас Гърневски, депутат от парламентарната група на ГЕРБ. Здравейте! Здравейте на вас и на вашата широка и интелигентна българска аудитория. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Да ви попитам, парламентарната група на ГЕРБ поиска оставката на заместник-председателя на парламента, господин Жаблянов, днес след двучасово заседание на ръководството на БСП, и то не в парламента, а на Позитано 20. Те застанаха зад него. Какво вие ще правите от тук насетне? Ние ще направим това, което обявихме тази сутрин в парламентарна зала, с декларацията, която беше прочетена от господин Биков по повод изявленията или действията на господин Жаблянов. Тоест, дадахме срок до тази вечер, ако този човек или тази партия имат някакво достоинство останало или въобще нещо от рода на достоинството, да подаде оставка. В противен случай, утрешнята ще събереме подписка за неговото отстраняване, която ще внесем в председателство на Народното събрание и ще гласуваме такава оставка. Защото това, което той си позволи в последните 13 дни, като започнем от 1 февруари, когато отбелязвахме паметта на жертвите от Народния съд, осъдени и избити, това е цвета на нацията, така се започне от Кирил, като се започне от регентите, като се започне от министрите, 67 депутата, военни, общественици, царски съветници, цвета на нацията за няколко часа е осъден, избит и е заровен в една яма в централните софийски гробища, покрит с сгория. По разстрела станал по руски образец, с разстрел в тила. Палачите, които специално са докарани да изпълнат тази присъда, която вековещи тежи на съвестта на не само на страната, но и на самата комунистическа партия. Това са пряко дирижиралите стрелбата и убийството Фердинанд Козовски, който след това ще стане като награда председател на Народното събрание. Това е Изидор Леви, един от големите агенти на Лаврентий Берия от НКВД, пряко участвал в този разстрел, т.е. ето е руската намеса тук категорична, или съветската, или както искате така и наричайте, небезизвестният главорез Лев Главинчев, известен със своите престъпления и преди 9 и след 9 септември. Тоест, това, което се опита да направи господин Жаблянов на 1 февруари, която ГЕРБ изчети по правилника на Народното събрание декларация, която никой не може да опонира, никой не може да обсъжда. И когато, понеже аз прочетах тази декларация и предложих едноминутно мълчание, този човек стана, крещейки в залата, започна да говори за фашизъм, за жертви на фашизма и за не знам какво, едва ли не, и те да бъдат признати, на практика искаше да осуети това преклонение пред тези свидни жертви. Те не са само тези 147 убити на 1 февруари. Далеч преди 1 февруари, веднага след 9 септември, има хиляди избити без съд и присъда. В едно село Стрем, ако трябва да ви заведа. След това започват концлагерите. Различни са данните, които имаме за избитите в този период. Да, това е ясно. Ние сме говорили друг път в студиото за тези... Говорим за два стадиона хора. Представяте ли си два стадиона така хора е, да ги стоим и да ги избиеме? Цвета на нацията. Тази оценка за тази наглост, тази арогантност от господин Жаблянов. Тази оценка за комунистическото ни минало обаче така и нея направихме по-обективна. Тя разделя обществото ни, както виждаме, на няколко групи. Защо ние не успяхме да се справим с прочита на тази история, макар че много от нас ние сме преживели, виждали сме, били сме там? Това е изключително уместен въпрос. Аз имам своето обяснение. Всъщност, голямата трагедия има два контрапункта. Единият е този 10 ноември 1989 година. Прощавайте, комунистическата партия строила 100 години с насилие комунизъм.
Дали се връщаме в историята, какво се е причинило за нейните 100 години до 89-та година, изведнъж, без пушка да гръмне, без някой да я противостои, без да има манифестация, митинг на 10 ноември 89-та година против тях. Събират се за 5 часа в Бояна. Те решават, че комунистическата система рухва, отива се, няма как да ни дойде модерните западни демокрации, модерния капитализъм. Те решават, отказват се от името си, сменят си лидера, сменят си всичко и решават, че ще си стои капитализъм и те ще застанат начело. И това го правят няколко години преди 10 ноември, когато източват националните капитали. Включително и пенсионните фондове, 89-та са на нула. Хората днеска чакат пенсия, а този фонд е занулен тогава. Чрез външно-търговските дружества, кой как ги е приватизирал, отлично се знае в обществото, след което от 89-та до 96-та година мимиклията свалиха първото българско правителство на Филип Димитров, създадаха мафията по времето на Беров, банковата система фалира, обраха и спестяванията на народа, когато отвориха след това списъка на кредитите милионери. Всички до един се оказаха агенти, офицери, доносници на бившата държавна сигурност, това до 96-та. Не случайно до 96-та приватизация нямаше. Започна една масова, която контролираше агента на държавна сигурност, назначен от правителството Калин Митрев, небезизвестния съпруг на госпожа Ирина Бокова. Започва касовата приватизация. Кой ще приватизира? Който е ограбил парите и който има тези пари. И завчера, миналата седмица, във вашата телевизия, и искам да благодаря за това, изтече невероятен материал на Антон Тодоров. Какво се е случвало по времето на ОДС? Аз съм бил член на ОДС, на СДС тогава, кмет на Пловдив по време на приватизация. Останах изумен. Назначени стотици агенти на държавна сигурност, като започнете във външно министерство, като започнете в възловите места в правителството, като започнете в президентството. Това случайно ли е? Шеф, отговарящ за касовата приватизация в Министерство на икономиката по времето на господин Бошков, също излезе госпожа Едит Гетова, Бог да я прости, излезе също агент на държавна сигурност. И как е станала цялата тая мимикрия? Тоест, това е един добре организиран план за прехода на комунисти от комунисти към капиталисти и ограбване на български народ. Ако може след това, приобщавайки капиталите, силата, икономическата сила, да възстановиш онен член, първи негласния от предишната конституция, след това вече придобивайки политическата власт. Да, оставих, това е истината. Оставих малко по-дълго да развиете тезата си, защото някои от нашите слушатели имат и по-къса памет. Нали? Може да и по-млади са, разбира се. От 89-та година до сега минаха доста години. Ми три поколения. Така е. Не знаят. Обаче БСП сега като че ли иска да обвини ГЕРБ, че нямат отношение към Луков марш. И че реабилитирате с това фашизма. Това е също един дебат, който се води в парламента, едва ли не, ето сега ние ще ви го върнем за Народния съд. Това е глупост. Това е абсолютна глупост. Луков марш е възстановен, т.е. е започнал да се под някакъв начин отбелязва 2003 година. Това е историята, това е истината. Второ, там се наслагват много посоки, фашизъм, национал-социализъм и не знам какво. Изчел съм всичко за генерал Луков, защото генерал Луков е един достоен български офицер, който по време на Първата световна война сам с 4 овчара и с 4 оръдия на височините над Кюстендил спасява града. Той е един български национален герой и е доказал. Оттам нататък версиите, че той бил едва ли не пронацистски, профашистски, има обаче и други версии. Днеска четък, дори сутринта рано, книга, откъси от книга на неговия баджанак, т.е. те са женени за две сестри, полковник Андрей Андреев, който описа какво е мислил, какво е казвал генерал Луков по събитията в това време, че той е търсил друг път за България. Историята ще докаже, че са много историци, които не са съгласни, че Луков е едва ли не български фашист. Нещо повече, след изявлението на Жаблянов, когато се опита да провокира онази една минутка памет за онези невинни святи българи, достойни хора, избити,
45-та година не само на 1 декември, но от 9 септември до концлагерите, пак казахме, става въпрос за десетки хиляди хора, просто не мога да проумея, че в днешно време това може да се случва. Тоест, генерал Луков и Луков марш приписват декларация на писъка до премиера, разграничете си, че премиера никога не се е отъждествявал с Луков марш, за да се разграничава. Нали? Второ, спрете Луков марш. Тези хора, които стоят в този парламент, те не познават законодателството. Има закон за митингите, шествията, манифестации. Там е кмета. Там е кмета, но там е казано. Аз съм бил кмет, там е казано. Ако някой иска да направи шествие, митинг, това е уведомителен, а не разрешителен режим. Тоест, ще пише писмо до кмета и ще му каже, ние отбелязваме Луков марш. Второ, шествието ни е от тази улица до тази улица. Трето, ние ще поднесем цветя, винци. Оттам кмета уведомява полицията. Полицията взема мерки за охрана на трасето, на пътища, на транспорта. Всеки да спазва закона според митингите, шествията, манифестациите. Поднасят цветята хората и си отиват. Едва ли не България възкресява в момента фашизма. Но ще се върна пак към изявлението на директора на Института по исторически изследвания към Българската академия на науките, господин Вачков. Още в деня, в който Жаблянов направи тази цинична провокация, когато бяхме станали и отдавахме почет на тези жертви, господин Вачков написа: всички историци, научни работници в България, категорично сме доказали, че в България никога по никакъв повод начин не е имало фашизъм. Защото фашизм има научно определение, то не е просто думата фашизъм. За да има фашизъм, трябва да има една партия, която се е сраснала с властта и управлява, както е Национал-социалистическата партия в Германия, Италия, а висшия стадий на национал-социализма и на фашизма е комунизма, болшевизма, защото при фашизма и при национал-социализма имаме една партия, управлява, държи властта, но отдолу има демонополизирана база, има частна собственост, има пазарна економика, която произвежда и подхранва социалната активност и битие на населението, докато вече при комунизма имаме и управляваща партия, и национализация, и там във всяко предприятие има партийни секретари, имаме намеса на партията, т.е. член първи от Конституцията и Българската за ръководната роля на партията, всъщност отъждествява този комунизъм, в който могат да успеят само онези, които са членове на номенклатурата според този член първи, става въпрос за 20% от народа. И другите 80% кучета гияли. Не случайно професор Христов стана и каза: професор, аз не знам колко е професор. Аз не бих го назначил за портиер в университета. Искате да кажете депутата от БСП, да, който преподава на младите българи и казва 80% на народа е дебили. Той не го казва случайно, защото за тях продължава да гласува не повече от 20% до нази номенклатура, другите 80% не ги искат. Той тях нарече дебили. Но тези 80% знаят, че когато комунисти се докоснат до властта, държавата изгаря. Последните няколко минути в разговора, 2-3 минути, да ги отделим и за това, което днес се случи, и за това изостряне до крайна степен, може да кажем, защото до сега не сме наблюдавали такова, между премиера и президент. Как виждате вие тази ситуация към днешна дата? Прехвърчах от време на време реплики през тази година, но... Знаете ли, аз... Снощи много внимателно слушах изявлението на, т.е. интервюто на премиера по БТВ. Едно човешко, нормално, интервю на един ръководител на държавата, постигнал тези успехи и в вътрешно-економически план, можем да коментираме числата и цифрите, нямаме време, те показват, че това, което е обещало това правителство, на база на разчетите, икономист съм по образование и затова с цифрите ми е по-лесно да си служа. Те показват, че когато това, което е обещало това правителство, коалиционно,
Не, че е лесно да се управлява с коалиция, но може би е необходимо, такива са условията. При 120 милиарда брутен вътрешен продукт в края на мандата, миналата година бяха 90 и няколко, тази година са 100, сега се очаква 107. В следващите 3 години, ако този 4% икономически ръст се запази, това показва, че след 3 години тези 120 милиарда ще бъдат изпълнени и преизпълнени. Т.е. това е ръста на икономиката. И тогава всичко, което е обещано, ще стане. Оттам тръгват битките 9 месеца вече в този парламент на комунистическата партия. Тя вижда, че всичко това се изпълнява и след 3 години тя ще бъде аутсайдер. Че тези, които изпълнат това нещо, ще играят в Шампионска лига, те ще бъдат в трета група в българското първенство, някъде там из долните дивизии. Това ги притеснява. Не случайно 9 месеца е тази невероятна конфронтация. Опит за дестабилизация, фалшиви новини, за кой ли ни въдиха. Да, даже след третата моя декларация изкараха и за мен едни схеми, подобни на Делян Добрев, забележете от вестник дума преди 20 години, преди 30 години. Но никой не казва, аз съм бил ръководител в Пловдив по време на онези години, за които споменах. Никой не може да каже, Спас Гърдински приватизира едно сантиметърче. Защото съм знаел, че власт и бизнес е директният път към корупцията. Не, че може и непременно да се осъществи. Но как тяхната лидерка по време точно на СДС, неизвестна тогава, успя да приватизира едно външно търговско дружество? Как в Пловдив, болката ми Пловдив, госпожа Нинова като заместник министър на икономиката по нейно време, това става от 15 юни 2006 до 19 април 2007 година, олигарха Гергов придоби международния панир, имоти от Пловдив за 150 милиона лева или общо за 7-800 милиона активи от Пловдив изчезнаха по нейно време. И тези хора имат нахалството да говорят за корупция, да искат вот на недоверие за корупция, да създават фалшиви новини, да се гавя с паметта и съвестта на тези не само убитите 30, 40, 50, 60 хиляди души. Те са имали деца, те са имали съпруги, те са имали наследници. Питате ли ги тези хора по времето на комунизма как са били втора ръка хора? Ни са имали право да следват, да учат, как? Ни са имали никакъв шанс да стигнат мечтите си, да стигнат идеите си. Така, господин Дърмистин. Този цинизъм на Жаблянов, и се връщам към него, особено с второто, че това било необходимо и задължително условие по време на военно време. Извинявайте, това е този съд създаде на 6 октомври 1944 година от ОФЕ. Е абсолютно незаконен и противостоящ на Търновската конституция. Те го признават го това. Свърши ни времето, господин Гърдински. А защо е тая гавра с българския народ? До кога ще продължават гаврите на комунизма? България, крайно време е да причупи гръбнака на тази дволична фалшива партия и да тръгне в Европа такава, каквато искат младите хора. Не случайно в учебниците, това, което стана, трябва да влезе, трябва да се изучават всичките престъпления, не само след 9-ти. Преди 9-ти ние учихме. Аз знаех, че България е фашистка държава, а Стамболов е кръволог. А днеска всички признахме, че Стамболов е строителя на съвременна България. Добре, благодаря така, ви. Така че това трябва да се знае. Благодаря ви, господин Гърнемски, за това участие. Ще следим този дебат как ще се развие в следващите дни и седмици. Няма да приключим, докато Жаблянов ни напусне онази свята трибуна. От онази зала комунисти изведаха 67 народни представители и ги избиха като кучета. Не можем да оставим наследници на убийците да се гаврат с българския парламент. Така завършват първата част от темите. Сега следват новините на телевизия Европа.